Аз искам пък да ви разкажа за един любопитен случай от София. Той е породен от COVID-кризата, за която вече говорим. Собственик на ресторант поиска помощ от Националната агенция на приходите, за да си плати данъците. Бизнес-дамата има голямо желание да се издължи на хазната, но заради COVID-мерките ресторантът и не печели достатъчно. Историята разказва Радослав Чолаков. Част от оборота за днес – 153 лева. Дължи данъци за 26 000 лева. И много искам директора на НАП да дойде и да ми обясни как да реши уравнението. Приходите минус разходите би трябвало да доведат ресторанта до печалба, върху която да плати данъци. Очевидно е, че работим ли, плащаме. Само че като не работим, няма откъде да платим. В епидемията ресторантът периодично беше затварен с месеци заради COVID и когато работи, работи на 50%. Тоест, ние работим на 50%, а от нас в момента се иска да платим 150% данъци. Преди ден сметката на ресторанта е запорирана и сега парите от оборота отиват изцяло за погасяване на данъците. От тази и миналата година. Общо 26 000 лева. Да, много искам директора на НАП той да ми обясни как да реша с това уравнение. Аз вече обясних публично защо тези данъци не могат да бъдат платени за един ден. Написахме писмо на НАП с молба да реши уравнението. Как ресторантът на Росица Коцева да си плати данъците, когато приходите не покриват разходите? И сега? Дали ще получат отговор от НАП? Не знам той дали би могъл да разреши подобно уравнение. Всичко е въпрос на мерки. Държавата уж трябва да стимулира, уж подпомага бизнесите при доказване на това, че техния капацитет не може да се осъществи. Не знам. Аз имам една шега, ама не е подходящо, че то не е за шега положението. То не е шега, ама както е. Това е малко на принципа на неволята. Жената наистина използва крайна мяра. Поне честно, аз си мислих, да, работи и си казва, ето аз работя. Всъщност тя не е спряла да работи и да опитва да си плати данъците. И задълженията казва, работи, опитвам се да изляза по някакъв начин с решение на тази сложна задача. Не успявам, искам помощ. Да видим дали ще има отговор. Това е много, много любопитно. Не знам доколко. Ако има отговор, дали пък други хора няма да се обърнат по същия начин към НАП. Сигурно съм много. И може би те поради тази причина няма да откликнат особено позитивно. Да не стане от прецедент масова практика. Може би това е лек. Ако има обаче такава необходимост, т.е. ако има един проблем, който засяга много хора, очевидно трябва да се предприемат мерки. Нали? Не можем да гледаме на това с затворени очи.